Здравейте, благодаря ви отново, че сте тук. И като начало ще започна с това, кои сме ние и с какво се занимаваме и какво предстои да научите в рамките на вебинара. Ние сме част от екипа на Vision for Education, което е компания с образователна и консултантска дейност, която е насочена към развитието на ученици и младежи. Занимаваме се активно с образование в България и чужбина, както и с кариерно ориентиране. Аз съм Вероника и другия говорител на семинара е Полина. И сме кариерни консултанти, като по време на вебинара ще говорим успоредно. Екипът ни се състои от цяло от хора с натрупан образователен и трудов опит в чужбина, поради което добре познаваме особеностите и спецификите на различните образователни системи. Всеки от нас е сблъскал отблизо с предизвикателствата на заминаването и ученето в чужбина, което ни позволява да помагаме на учениците и съответно да ги подготвяме за предизвикателствата, които стоят пред тях. И също така сме тук да ви споделим и нашия личен опит, който смятаме, че ще ви е от полза. Отделно познаваме добре образователния пазар в България, проблемите и преимуществата на образованието у нас. Част сме от холдингова структура в сектора на образованието вече повече от 15 години, което ни позволява да предоставяме стойностна и актуална информация на хората около нас. Днешният вебинар е подходящ за родители на ученици в средните училища, като решихме да направим този вебинар поради липсата на общо достъпна и актуална и полезна информация. Семинарът ще продължи около 30 минути, като после ще имаме около 10 минути време за въпроси и отговори, които касаят бъдещото развитие на децата ви. През последните 4 години активно работим с младежи и с техните родители, наблягайки на необходимостта от подкрепата на родителите за решенията на учениците. Темата, върху която ще се фокусираме на днешния вебинар, е кариерно ориентиране и развитие на детето ни, като ще обърнем внимание на конкретни успешни практики за ориентиране, на възможностите за развитие на учениците, на различни успешни практики в световен мащаб за личностно и професионално развитие, на образованието в България и чужбина. Ще отговорим на ваши въпроси за това какво да предприемете за развитието на детето си, какви да са първите ви стъпки от тук нататък и ще завършим с съответно част с въпроси и отговори. В случай, че не успеете да зададете въпросите си по време на вебинара или въобще при всякакви други въпроси, свързани с развитието на вашето дете, можете да се свържете с нас по имейл, по телефон, по скайп или лично след оговорена среща, както е удобно за вас, като на края на вебинара ще ви оставим нашите контакти. Здравейте и от мен, Полина. Аз ще започна с няколко думи за това какво точно е кариерно ориентиране. Както може би сте забелязали като родители, учениците не знаят, а и ние не ги караме да се научат и да оценяват кои са слабите и силните им страни, да се замислят какво обичат да правят и в кои сфери са техните таланти. В страни като Финландия, Естония и други скандинавски страни кариерното ориентиране се застъпва още от първи клас и учениците започват да учат за различните професии, коя какво изисква, какъв е пътят за постигането на успех в определена професия и просто имат много по-голяма информираност, отколкото учениците в България, както и в много други страни. В България се върви лека по лека в посока използване на кариерно ориентиране като инициатива, като практика, като се създават кариерни центрове, кариерни консултанти към училищата, но за сега тези инициативи не са много популярни и успешни. Тази липса на кариерно ориентиране в България и не само води до няколко проблеми, като някои от тях са недостиг на качествени кадри в различните области, по-висока младежка безработица и много студенти, които не са доволни и мотивирани от това, което учат, защото често просто записват нещо, записват това, което ги приемат или това, което е модерно между техните съученици. А всъщност помощта на родители и специалисти в сферата на кариерното ориентиране е изключително важна, тъй като някой трябва да насърчава младежите да се научат да анализират собствените си качества, знания и умения
и да могат да преценят какво искат и какво могат да правят, с какво могат да се издържат без да правят компромиси с личните си интереси, както и да опознаят сектора и професията, към която биха искали да се насочат. Ние като родители, като преподаватели, очакваме от децата ни да знаят коя професия какво представлява и всъщност не полагаме никакви усилия да им обясним в къщи, а никой не им обяснява и в училище, защото ние го взимаме по подразбиране, че те трябва да знаят. Също така няма и достатъчно осведоменост кои професии са перспективни. Един доста добър пример от нашата практика е много ученици, които искат да учат психология в момента, да запишат психология като висше образование. Не за друго, а защото тя просто е модерна, но въобще не осъзнават какво представлява самото образование, какво означава да си психолог, психотерапевт и какви отговорности носи това. Ние като родители, вие като родители, какво можете да направите? Много е важно да се замислим за кариерното ориентиране на децата ни още от ранна детска възраст или най-късно в гимназиалните години. Можем да насърчим детето ни да направи, например, кариерен тест, като има тестове и въпросници, подготвени от специалисти, психолози и педагози за деца в различни възрасти, които са изключително полезни. В Холандия, например, такива са задължителни в 10-ти клас и един от най-важните аспекти на тези тестове е да се насърчи самооценката на учениците. Също така много полезно за един ученик би било да се направи консултация с професионалист, по време на която ученикът да получи повече информация за специалностите и професиите, които представляват интерес за него. Друга много интересна инициатива, която вашите деца могат да стартират с ваша и с наша подкрепа, е участие в менторски програми, за които все още, за съжаление, няма много информация в България. Но пък менторството е много разпространено в страни като Великобритания, например, и насърчава младежите да намерят професионалист, който се е развил и постигнал успехи в определена област и който да им помага от личен опит да се развиват в избраната сфера и да служи като добър пример. Сега няколко думи за това какво е коучингът и всъщност как той помага за развитието на нашите деца. Като цяло коучингът е модерна наука и все още не е особено популярна в България, но е наука, която е насочена към резултати, към постигане на цели, към планиране на бъдещи действия, към избистряне на професионалния път на детето, както и на разрешаването на конкретни проблеми от различно естество и съответно справянето с различни предизвикателства. Чрез инвестиция в коучинг, всъщност вие инвестирате в бъдещата кариера и професионално развитие на вашите деца, като повишавате мотивацията за постигане на успехи на самото дете. Нашия екип е сертифициран към Международната коучинг федерация, която се намира в Щатите и работим спрямо етичните стандарти, които са определени от нея. Създадохме програма за кариерно ориентиране чрез коучинг, като чрез нея ние не казваме на децата какви трябва да станат, а им помагаме сами да открият своя път, своята професия и като цяло най-подходящата за тях специалност в университета. След завършване на програмата, учениците имат ясна представа за тяхното бъдеще, за кариерата, която искат да имат, за образованието, което искат да завършат. Програмата изгражда редица умения сред учениците, които са им необходими както на работното място, така и в различни сфери от живота им. Такива умения могат да бъдат работа в екип, комуникационни умения, презентационни такива, умения за справяне в проблемни ситуации, съответно под напрежение, личностно усъвършенстване, повишава се увереността на учениците, придобиват умения как да изграждат план за действие, как да постигат конкретни резултати, като намират конкретни отговори, в случая с кариерното ориентиране, намират всъщност сами най-подходящото за тях образование и кариера. Като по време на програмата учениците получават и всъщност практическа информация, която е, например, как да подготвят мотивационното си писмо, CV-то си, как да се подготвят за интервю, какво да очакват по време на интервюто, които са необходими както за приема и в университет, така и в
на по-късен етап вече за намирането на работа. За програмата за кариерно ориентиране учениците могат да се запишат както по време на учебната година, така и в лятна академия, като биха могли да комбинират с езиков курс или професионален такъв в сфери като предприемачество, бизнес умения, маркетинг, актьорско майсторство и съответно много други. Всъщност кариерното ориентиране и коучингът са две науки, които и двете насочват учениците към ориентиране и развитие, но подходът към личността е съвсем различен. Единият подход е да се дадат насоки и съвети, а другият е да се зададат правилните въпроси на ученика и да се насърчи той сам да стигне до техните отговори. Разбира се, идеалният вариант е комбинация от двете, тъй като комбинация от двете науки и двете практики дава една 360 градусова картина за личността на ученика. При двете специалното е, че и двете неща трябва да се правят от специалист. Ученикът не може да ги направи сам. Какво може да направи самият ученик? Ако все още един ученик не знае какво иска да учи, той трябва да бъде насърчаван да взима активно участие в многобройните младежки инициативи, които съществуват за ученици, които се организират редовно в България и в чужбина онлайн също има много инициативи, в които вашето дете може да участва. Един ученик трябва да бъде активен и да посещава редовно събития, да се среща с много хора и да се занимава с интересни извънкласни дейности, за да може да се ориентира и да намери своя път. Може би не знаете за всичките и се изисква доста желание и голяма активност, за да се разберат, за да получите информация, но това е изключително важно за вашето дете. Да се ходи постоянно по кариерни изложения, различни събития за професиите, които се организират, срещи с работодатели за млади стажанти, има и такива събития, информационни семинари за различни университети и специалности. Пример за такава инициатива е Учи, работи, пътувай, което е ежегодна инициатива за ученици. Можете да видите на самия слайд линк, където можете да видите повече информация за инициативата, но тя със сигурност би била много полезна за всеки един ученик от гимназиална възраст. Това е какво трябва да прави ученикът, ако все още не знае какво иска да учи, а дори вече да е решил точно какво иска да учи, точно какво иска да работи след това. Това също не е последната стъпка, тъй като трябва да се начертаят малките стъпки до постигането на успех в желаната специалност или професия. И това отново се случва с активност по темата и в конкретната сфера. Пример мога да дам, например, с журналистика. Ако вашето дете, ученикът е решил да учи журналистика, неща, които той може да направи, да си намери ментор от сферата, да започне да пише, примерно, за училищния вестник или за други издания, да започне да се среща с много хора и да практикува комуникационните и презентационните си умения, може да изкара лятна стажанска програма, още докато е в гимназията. И трябва да има една много висока степен от информираност постоянно, да следи всички събития, всички актуални събития и да обогатява общата си култура. Едни такива стъпки биха помогнали на самия ученик не само да се увери, че това е неговата професия, която е подходяща за него, но по този начин ученикът ще върви една крачка пред другите и ще изгражда успешно портфолио с извънкласни занимания, което ще му е от изключителна важност, когато после кандидатства за висше образование. Ние можем да ви изпращаме актуална информация за такъв тип събития, ако се интересувате. Периодично можем да ви изпращаме по различни теми, от които вашето дете се интересува. И сега малко повече конкретика за образованието в България и образованието в чужбина. Като цяло образованието в България, за съжаление, често пъти бива подценявано, но всъщност има много добри специалности, които продължават да са високо ценени. В случай, че детето ви е решил да продължи образованието си в България, трябва да започне подготовката си най-късно в началото на 12 клас. За да започне подготовката си, ученикът трябва да има ясна представа за специалността, която иска да следва и съответно за кариерата, която следва от тази специалност. Поради това препоръчваме още в 11 клас учениците да се погрижат за тяхното кариерно ориентиране, както и за избора, който трябва да вземат. Това е необходимо и в случай, че има допълнителни изисквания за самата специалност,
каквото е, например, едно портфолио за специалности в областта на изкуството, което е част от самите изисквания и съответно за неговата направа отнема време. След като учениците са взели решение за сферата на образование, препоръчваме да разгледат съответните специалности в различните университети и да се запознаят с учебния план през 4-те години на следване. Това е необходимо първо, за да са сигурни, че програмата съответства на техните интереси и второ, за да не останат разочаровани. В случай, че не откриват този план в сайтовете на институциите, могат да се свържат с учебния отдел на съответния университет или с катедрата, в която се завежда съответната специалност и да поискат такава информация. Препоръчваме кандидатстване в повече от един университет, за да има по-голяма сигурност и повече възможности. След като вече се е спрял на специалност, ученик трябва да започне да се готви за кандидат студентските изпити. В зависимост от различните специалности, те са различни, като могат да бъдат по математика, по история, по литература и съответно по други предмети. И именно заради това препоръчваме още 11-ти клас да започне кариерното ориентиране на учениците, за да могат още в началото на 12-ти клас вече да засилят подготовката си, въобще специализираното си обучение по тези предмети. Ако детето ви е взело решение да учи в България, насърчавайте го да участва в различни програми за обмен или да търси различни инициативи и курсове в чужбина, за да може да трупа международен опит още докато учи, като това със сигурност ще му бъде полезно в бъдеще, както за неговото развитие, така и въобще за бъдещата му кариера. Ще натрупа международни контакти и ще подобри езиковите си умения, което е много важно и високо ценено при кандидатстването за работа. Ако искате да получите информация и за различните възможности за трупане на такъв опит и въобще на опит в чужбина, докато някой изследва в България, също може да се свържете с нас за повече информация. Сега нека аз кажа няколко думи за образованието в чужбина, но тъй като има доста повече неща да се покрият по тази тема заради различните страни, заради различните форми на обучение, изискванията за кандидатстване, по-скоро ще застъпим темата по-широко, а при интерес за конкретна държава ще очакваме да се свържете с нас с вашите въпроси. Първо, много е важно да се замислим над няколко конкретни неща, взимайки решението нашето дете да учи в чужбина, като не трябва да забравяме, че само по себе си това, че нашето дете учи в чужбина, не е гаранция за качество. Както в България, така и в чужбина има и добри, и лоши училища и университети. Едното от нещата, което е хубаво да погледнем, е класациите на университетите в различните страни, но не само това. Имайте предвид, че някои университети могат да са топ по науки, например, но да не са добри по изкуства, затова е хубаво да се гледат и по-специализираните класации. Трябва да се замислим и за културните особености на една страна, на езика в тази страна, на това дали детето не иска да остане и да се развива там и дали тази страна е най-подходяща точно за тази сфера и за тази специалност, която ученикът иска да изучава. Също така, от личен опит, ако вземете решение детето ви да учи в чужбина, е доста важно да се избере страна, град или университет, който вече има опит с чуждестранни студенти, за да може адаптацията на ученика да е много по-лесна. Сега бих искала да засегна няколко мита за образованието в чужбина, които са доста общо приети, но много от тях всъщност въобще не са истина. Едно от нещата е, че да се учи зад граница е твърде скъпо, което в много случаи е така. Българите си мислят, че за нас обикновените българи просто образованието е изключително недостъпно, но това наистина не е така, защото, например, в държавните висши училища в Германия, Австрия, Швеция, Дания, таксите за семестър са почти символични. Освен това, чуждестранните студенти имат достъп до много студентски заеми, кредити от правителството в различни страни, финансова помощ и стипендии, които правят образованието на много места изключително достъпно. Друг мит е, че българските ученици с българска диплома имат много малък шанс за прием в добър университет. Това също не е така, защото родното образование, най-вече придобито в някои по-елитни места, езикови гимназии и други, се ползва с много добро име зад граница.
Също така имат много голямо значение мотивационните писма, CV-тата, извънкласните дейности, а за тях няма никакво значение в коя страна си завършил. Много ученици и родители също си мислят, че щом заминат в чужбина и си плащат за образование и за живот там, получават диплома просто по подразбиране, но и това не е така, защото повечето чужди университети изискват много от студентите си. Изискват висока ангажираност и много учене и неща като преписване и подсказване въобще не се толерират и често всъщност водят до изключване от институцията. Друг мит за образованието е в чужбина е, че има смисъл да заминеш в чужбина само ако успееш да влезеш и ако учиш в университети като Харвард, Йейл, Оксфорд и Кембридж, но и това не е така. Защото има много университети на челни места в класациите, които не са толкова познати като имена в България, но всъщност в чужбина са и дават един страхотен старт и кариерна реализация на студентите си. И въпреки това не е правилно да смятаме, че с една западна диплома всички врати отворени. Изискват се както в България, така и в чужбина се изискват много усилия, за да се постигне едно добро кариерно развитие. Има го и разбирането, че западните университети не харесват чужденци, всъщност харесват чужденци, но е погрешно на общото разбиране, че това е заради парите, тъй като на повечето места таксите вече са еднакви за чужденците и за местните. И много важен фактор за учебните институции е всъщност интернационализацията, а не толкова самите такси, тъй като когато има чуждестранни студенти се постига взаимно обогатяване на културата, а от друга страна е по-добро ниво на разбиране и друг начин на мислене, което всъщност обогатява самия университет. И не на последно място, още един доста така приет мит е, че стипендиите в чужбина са само за гении, но това също не е така, тъй като зад граница има много различни видове стипендии за хора показали, за ученици показали високи резултати на изпитите, за постижения в спорта, за изкуствата, доказали, че се нуждаят от финансова помощ и просто за ученици постигали различни неща. Някои от актуалните професии, които в момента се изучават в чужбина, са IT, hospitality и инженерство, като е много важно един ученик да проучи какво трябва да изучава, за да се развива в конкретна сфера. Например, подразбирането на учениците, че трябва да учат политика, за да станат политици, не е така, тъй като повечето политици са юристи, икономисти и други. И трябва да се внимава много с определени специалности, затова е важно и консултация с специалист в сферата. Например, ако детето ви е решило да учи право в Англия, трябва да знае, че с английското право той може да практикува всъщност само в Англия, тъй като английското право е различно от европейското право, например. И малко информация за средното образование. Средното образование е изключително важно за бъдещото развитие на вашето дете, но важно е да го подкрепяте и да го насърчавате то да влезе в добро училище, независимо дали това ще бъде в България или в чужбина. Попадането в подходяща институция и правилният образователен профил всъщност могат да се окажат решаващи за професионалното развитие на ученика, както и за изграждане на бъдещата му кариера. Средното образование в чужбина всъщност изобщо не е толкова скъпо и недостъпно, както много хора си мислят, поради липсата на информация всъщност. В действителност много образователни институции получават европейско или някакъв друг вид финансиране, което ги прави достъпни за българските граждани. Можем да ви предоставим информация за различни колежи, които имат по-ниски такси за обучение и в същото време образованието е много качествено. Много ученици заминават да учат в чужбина в 11 и 12 клас, като образователната система в различните страни се различава. В Великобритания, например, учениците специализират още през последните 2 години от средното си образование и всъщност още на края на 10 клас те вече взимат решението с какво искат да се занимават, какво искат да учат. Това им позволява да станат специалисти в някоя сфера и да имат професионална подготовка още преди кандидатстването в университет и всъщност значително увеличава шансовете им за прием в по-добра институция и съответно за по-добро висше образование. Езиковите им умения се повишават значително
и не изпитват трудност при преминаването от средното към висше образование. И също така учат в модерна оборудвана база и имат възможност да развиват хобитата си и интересите си. Учениците, които решат да учат 11 и 12 клас в чужбина, всъщност могат да станат частни ученици към училището си в България. И това им позволява да вземат две дипломи, една от българското училище и една съответно от училището, в което са заминали да учат в чужбина. Това, че стават частни ученици в България, им позволява да не губят връзката си с училището си, съответно с учениците си, а в същото време получават още една диплома, която им отваря страшно много врати за тяхното бъдеще. Като за да вземат българската диплома като частен ученик, е необходимо само в края на всеки срок да се явяват на изпити по съответните предмети, които са изучавани в България. Съществуват и други възможности за трупане на опит в чужбина и съответно за повишаване на езикови компетенции, например. И това са езиковите ваканции, които обикновено се случват лятото, тъй като лятото децата не са на училище и съответно могат да заминат някъде за съответен период от време. Съществуват много и разнообразни възможности. Те дават възможност за по-лесно и по-бързо усвояване на чужди език и за пречупване на езиковата бариера. Всъщност, програмите на езиковите ваканции са изготвени от професионалисти, като освен, че включват езиковите часове, включват и много разнообразни дейности, сред които различен спорт, посещение на забележителности, опознаване на културата, подготовка по специфични теми, професионална подготовка съответно, като участват и в различни игри и имат достъп до различни атрактивни съоръжения, сред които могат да бъдат различни игрища за спорт, басейни и съответно и други. Езиковите курсове могат да са в избрана от ученика страна или град и освен, че са полезни, езиковата ваканция може много да послужи на ученика за неговото кариерно ориентиране и съответно да прецени дали дадена страна е подходяща за него или не. Сега малко и за обменни програми за ученици в чужбина. Това е нещо, за което не много родители знаят, че съществува, а учениците имат възможност да пътуват на много и различни места, още докато са в гимназията. Такива обменни програми позволяват на ученика да замине в избрана от него страна, като учи на говоримия в съответната страна език и живее в приемно семейство, което позволява да се упражнява езика и през свободното си време и да се опознава културата на съответната страна. Пример за такава обменна програма е Европейската програма ECTP, която е частично финансирана от Европейския съюз, по която ученикът заминава за 3 месеца, учи в местно училище на местния език и накрая програмата завършва с заключителен лагер в Брюксел и посещение на европейските институции, където пък се събират ученици от всичките страни, които са взели участие в програмата. Учениците също така могат да се възползват и от други младежки програми и обмени, които се състоят не в рамките на 3 месеца, а в рамките на около седмица и обикновено са фокусирани върху определена актуална тема. Предприемачество, околна среда, бизнес. За участие в обмените се кандидатства и главно се оценява мотивацията на кандидатите. За всички тези програми и възможности също можем да ви предоставим повече информация, вече според индивидуалните ви изисквания и запитвания. Друга интересна алтернатива за образование е онлайн обученията и програмите, които пък ви дават възможност на един ученик да получи чужда диплома за висше образование, докато е в България и примерно докато работи или учи тук задочно нещо друго. Такава диплома, такова образование дава възможност да се замине и за един по-кратък период от време в чужбина, не за пълните 3, 4 или 5 години. И примерно може да се изучава 2 години и половина от България дистанционно и да се замине за един семестър или за една година на място. Пример за това е British Business Academy, като повече информация можете да намерите на адреса, който е даден на слайда. И сега за един много важен въпрос, който вероятно вълнува всеки един от вас. И това е именно как точно аз самия мога да помогна на моето дете.
Първото и най-важно, позволете му само да вземе решение за бъдещето си. Не му налагайте да учи определена специалност, защото смятате, че трябва. Дори да запише конкретна специалност заради вас, практиката ни показва, че след завършване тези ученици не продължават да се развиват в съответната сфера, а изцяло сменят професионалния си път. Помогнете на детето си да определи интересите си и да ги превърне в своя професия. Помогнете му да намери специалността, която най-много отговаря на него, като се замислите и за професионалната реализация в сферата. При вземането на решение наистина е изключително важно ученикът и родителя съответно да се замислят дали наистина има практическа реализация в съответната сфера или не. Да си отговори на въпроси като какво би могъл да работи след като завърши и всъщност на къде върви професионалния му път. При избора на специалност, ученикът трябва да се запита дали иска да остане в България или не, защото и това има значение. Различните професии са развити в различна степен в отделните страни и съответно, ако завършиш, както Полина даде пример, в Англия право, след това трябва да практикуваш в Англия. И съответно няма как да се върнеш в България и да практикуваш същата специалност. Насърчавайте детето си да участва в различни инициативи, проекти, обмени и събития, докато учи. Това, освен че ще му позволи по-лесния прием до добър университет, ще му помогне да натрупа конкретни знания и умения, които ще са му полезни в живота и в работата. Много от учениците не са активни и няма сами да търсят такива опции, поради което старайте се да им предоставите възможно най-много опции и варианти, които вие самите сте открили и с които сте се сблъскали. Поговорете с детето си и вижте дали има необходимост от кариерна услуга. Може да направи еднократен тест за кариерно ориентиране, който да му предложи конкретни подходящи професии и специалности за него. Или съответно, ако този тест не е достатъчно като информация за него, може да премине през цялостна програма и всъщност сам да стигне до решението за своето бъдеще. Практиката ни показва, че когато един ученик сам стигне до решението си, мотивацията му е много по-голяма да следва своите цели и съответно удовлетвореността от постигането на успехи е много по-голяма. И сега само с няколко думи, какво можем да направим ние за вас и за вашето дете. Както вече казахме, кариерните тестове са изключително важни. Ние можем да ви предложим професионални кариерни тестове и консултация с лицензиран кариерен консултант. Пълна програма за кариерно ориентиране и коучинг. Подготовка на документи за кандидатстване в чужбина, за средно висше образование, магистърски MBA програми, като ще ви дадем информация от личен опит какво представлява образованието в различните страни в чужбина, както и ще ви дадем актуална информация за стипендии, кредити и други начини на финансиране. Можем да ви предложим подготовка за различни езикови сертификати, езикови ваканции, онлайн образование, летни специализирани програми в България, менторски обменни програми, както и да ви предоставим повече информация за различни младежки събития, инициативи, информационни семинари и други, които могат да ви интересуват и да бъдат полезни за вашето дете и вашия ученик. Като цяло бихме могли да ви предложим да дойдете на безплатна индивидуална консултация в нашия офис или да се запишете на такава онлайн, за да може да обсъдим конкретно вашия случай и въобще да ви помогнем с вашия казус и с въобще това, което ви интересува вас. Вашето дете може да дойде или съответно самостоятелно, ако вие нямате необходимото време. И също така не е необходимо да присъствате на самата консултация. Бихме могли след консултацията, ако не сте били на нея, да ви изпратим информация от срещата с детето ви по имейл, след като тя е приключила, за да имате пълна представа за нещата, които сме обсъдили с него. И така, това слага край на нашия информационен вебинар. Сега ще ви помолим да зададете вашите въпроси в чат полето, което можете да видите отдясно на вашите екрани.
като може да не успеем да отговорим на всички, най-вече ако има някой по-специфичен въпрос, ще отговорим лично на имейл, но дори да не отговорим на вашия въпрос на момента, ще със сигурност днес или утре ще се свържем с вас по имейл, за да ви дадем отговор. Презентацията, която видяхте, ще ви изпратим по имейлите и ще сме много благодарни, ако попълните и формата за обратна връзка, за да може в бъдеще, когато правим подобни информационни семинари, те да стават все по-полезни за вас, родители.